кутийки. И да... Само изчакайте малко. Първо. Ето. Ще ги отваряме 7 кутийки. Първо, не това. Първо, чакайте само нещо да видя. Малко забивам. Първо това. Да видим какво ще ни се падне. Ой! О! Майко! И чипсенко ли? Не. Маля, още колко имам да отварям, бе? Хора. Епик. Тъй. Цък. Цък. Так. Маля, хора. От легендари за първи път ми се падна легендари. Не за първи път. Маля, аз колко имам? Ти ще го вземат с хора. Едгард. Маля, аре бе! Хора, те си свършват. Моля. Да дай последното. What the? Epic. Инчик. Така, хора. Епик. Мале. Епик. Ти. Мале. Мале, тере. Леле. Те с колко са, е? Не, давайте. Толкова си бяха. И тук 7 кутийки. Тях ли какво ще ми се прави? Първо. Тъй. Хора, кой ми са пан? Цък, прави. И цък. Окей, 7 с 3, отворих си. Примо! Майко! Вау! Колко много неща са паднаха. Четвърта, 5, 6, 7. Тата, колко пътики бяха? Аре! Мале! Майко! Мила! Купувам си го. И почти ще взема болпаса. Хора, много добри скинове имам. Вземам безплатен лиценз. Ще ви покажа героите след малко. Тъй. Първо. Примо. Без стич. Аз си ги забравих. Къде? Чакай. Какво ми са? Ето. Мале, после ще ги апгрейд. И мале. Този го апгрейд. Да, хора, в това беше от видеото и пау. Или не. Само да се взема. Това.
Не ми това беше от видеото и